Добре, значи сте стигнали до тук в нашия YouTube плейлист "Международната търговия лесно". Това би трябвало да означава, че сме ви убедили, че поне си струва да видите какво трябва да направите, за да развиете потенциала си за международна търговия. Но ще повторя това, което и аз и Иан казахме в предишните видеа. Няма вълшебна пръчка и ще са нужни време и усилия, за да постигнете тези ползи. Въпреки това, първите стъпки, които описваме тук, могат да бъдат изпълнени бързо и лесно и няма да ви струват нищо. Дори и да решите, че проучването на международните пазари не е за вас, тези предложения ще подобрят позициите ви на вътрешния пазар. Добре, нека да разгледаме тези първи 6 стъпки, които ще ви помогнат да се подготвите за международните пазари. Препоръчваме ви да започнете с контролен списък за готовност за износ. Този списък съдържа нещата, които трябва да направите, за да подготвите и след това да реализирате износен план. От него ще можете да видите къде се намирате в този процес. Подготвили сме за вас контролен списък, който можете да изтеглите от уеб страницата на Expo UK, чийто линк съм посочил в описанието по-долу. Не е необходимо да имате отговори на всички въпроси. Въпреки това, процесът на разработване на вашия износен план започва именно тук и ви дава по-ясна представа за това, което ще се изисква. Едновременно с това трябва да проверите публичния профил на вашата компания. Това е начинът, по който изглеждате пред трети страни. Уверете се, че създава възможно най-добро впечатление. Това важи също толкова за продажбите на вътрешния пазар, колкото и за международните продажби. Следователно, дори и да решите да не търсите възможности в чужбина, това ще ви бъде от полза на местно ниво. Започнете с профила си в официалния регистър на вашата компания. Актуално, пълно и точно ли е? Ако не, направете необходимите корекции. Актуален ли е вашия уебсайт? Правили ли сте SEO audit? Уверете се, че сте извършили всички идентифицирани актуализации и подобрения. Връзки към подходящи инструменти за SEO проверка можете да намерите в алманаха на износителя. Линк към него също е включен в описанието по-долу. Вероятно е потенциални чуждестранни партньори да поискат кредитна проверка на вашата компания. Трябва да проверите какво е вероятно те да видят. Ако не сте доволни от това, което виждате, можете да обсъдите с кредитната агенция как да подобрите кредитния си профил. Има редица бизнес директории, в които можете да публикувате профила на вашата компания безплатно. Основното, което трябва да обмислите, е регистрацията в Компас. Отново по-долу предоставяме линк към уебсайта на Компас. Други бизнес директории можете да намерите в алманаха на износителя. Бизнес имейл адресите ви трябва да отразяват домейна на вашата компания. Ако някой във вашата компания все още използва имейл адрес в Google Mail или подобен, това създава впечатление, че сте малка компания и не сте способни да бъдете международен партньор. Ако това е така, трябва да направите необходимата промяна. След като сте се уверили, че всичко във вашата компания е наред и сте прегледали контролния си списък за готовност за износ, трябва да можете да решите дали да продължите или не. Ако решите да не продължите, това не ви прави лош човек. Това просто означава, че сте разгледали възможностите и сте преценили, че те не са подходящи за вас. Въпреки това се надяваме да решите да развиете своя международен потенциал и че видеята, които предоставяме тук, ще ви помогнат по пътя. Благодарим ви, че гледахте. Ако желаете да се свържете директно с нас, не се колебайте да го направите. Нашият уебсайт и моят имейл адрес са посочени на този слайд. Ако това видео ви е било полезно, моля харесайте го и се абонирайте за нашия канал, за да получавате още съвети за развитие на вашия международен търговски потенциал. Просто кликнете върху линка за абонамент на екрана, не струва нищо. Ако смятате, че някой, когото познавате, би се заинтересувал, моля споделете този линк с него. А ако сте готови за следващата стъпка, разгледайте следващото видео в плейлиста. Линка е точно тук.